то е доста, у нас не върне да те е в земята, само ли. Пръска. Пръска. От запръснува. Върна куро. Под навенното, под прикриено, мале, а там кола човек. Дай да дигнем. Да го крадем. Ти на мил. Да, вземе. А? Да, сберем на те. Довели се нещо мъртва. А? Да, бе, умрава, не веку да се пихне на мъртва. Баща му ще. Баща му е това. Под наведната саба и под прекрена лапа. Има ли бомба? Где сакаш лапа? А? Не.